бе! Сери, сери! Няма да те кажа! Трябва да отговориш. Как ще ма кажеш, като ти се ръва в устата, бе? Викай! Добре, ти няма повече. И край няма. Оле! Майко! Тига, бе! И това е в красотата на природата. Даже става думата на главата на талбите. Не снимам теб, бе. Снимам тука.